от планински върхове до морски брегове. Такива мигове запечатва фотографът Владислав Терзийски. Всяка негова снимка или видео се превръща в събитие в социалните мрежи. С невероятни кадри от високо българинът развълнува света и зрителите на BBC. Как ловецът на мълни и моменти вижда България през погледа на орлите, разказва Християн Червенкова. Да ловиш величието на природата по неподозиран начин. За това се изисква душа. Обичам да снимам места, които ги усещам. Не мога просто да отида някъде и да не ме кефи и да направя хубав кадър. Душа, която пътува, снима и лети. Половината от годината не си спа в леглото вкъщи. Дали ще спа на палатка, дали ще съм някъде в планината на палатка, дали ще съм някъде другаде на палатка или ще спа в колата. Да лети на високо, дори над най-високото място в България. Салая е 3000, почти 3000, 2925 метра. Като дигнеш дрона, отидеш, кажи речи на 3400, малко над 400 метри. Е много яко. Много яко е. Сутрин да се събудиш и някаква мъгла. Просто е страшно. Владислав Терзийски е един от тези хора, които имат сетива, настроени да улавят и пресъздават дивата и сурова красота на природата. От земята и от въздуха. Никога не съм се приемал като оператор, режисьор, фотограф. Просто си снимам. Кой посади семенцето на любов в природата от теб? Сигурно родителите ми. Много ходехме по планините, на Витоша най-вече, защото аз съм от София и тя е буквално в задния двор. Просто се качваш на колата и си в нея. Помниш ли първия си фотоапарат? Беше един зенит, беше лентов, беше намерен в гардероба, понеже баба ми видя, че много се кефа и каза, вземи го, купи си лента и пробвай да снимаш. Мен винаги ми е харесвало да снимам пейзажи, да снимам природа и всъщност първата лента, която изтраках, беше основно в двора на вилата. От тогава до сега колко фотоапарата си сменил? Два лентови и доста цифрови. Едни от най-хубавите му спомени по пътя към висините са от планината през зимата. Вярно ли е, че не са ти дали да се качиш до най-високото езеро от Седемтериовски езера? Вярно е. Не ме оставиха да се кача. Стигнахме до Бъбрека. Години по-късно историята се повтаря. Стигнахме някъде, малко ни оставаше може би до Мусала и те казаха, ние сме до тука и ти оставаш нас. И аз пак бях недоволен. Отново обаче е зима и е готов, дори с риск за живота си, сам да покори върха и да лови залеза. Стигнахме до лифта и моите приятели казаха, а не, ние няма да се качваме. Аз това го чакам от много време. И им казах, не, забравяте, аз се качвам без вас. И скарахме се, те явно размислиха, решиха, че не е добре да ме оставят сам. Добре направиха, пак си повикахме малко и в крайна сметка се насладихме на перфектния залез. След това небето беше идеално кристално звезди, почти никакъв вятър. А на мен лично, като усещане, зимната планина ми харесва повече. Има ли сняг? Е по-хубаво. Владислав е фотографът, който буквално превъртя интернет заради една снимка. Късметлийският кадър с мълниите. Чувстваш ли се като ловец на мълни? Тая година, да. И не хванах нито една. Значи при мълните имам чувство, че правилото е колкото повече ходиш да ги ловиш, толкова повече ти бягат. Те не идват? Не, те не идват. Чиста случайност е да бъда на точното място в точния момент. Спряхме на един завой и видяхме, че има мълни и аз си носих фотоапарат с един обектив на него завъртян. Просто имаше една масичка, сложих камерата, направих няколко кадъра, чисто случайно. Мълните бяха почти пълнаха кадър, толкова големи. После прибрах къщи, веднага обработих снимката и я качих. И стана някакво чудо. И последва лавина. Лавина, да. Лавина от хиляди лайкове и коментари. От тогава той е не само ловец на мълни, а и на спиращи дъха мигове. Напуска работата си като менеджер на фирма за фототехника и се впуска в пътешествие из България. С обектива си и с още едни очи. Кога дрона влезе в живота ти и ти стана пръв приятел? Май го смятах скоро, ми се остават 5 години вече. Хем доста скоро, хем доста отдавна, доста вода изтече от тогава.
тук, в момента, в който се скрие слънцето, става много студено. А пък когато лети с дрон, е голям проблем, пръстите са ти почти неподвижни. Снимаш с кокълчета. В смисъл, много е трудно, забравяш за фини движения и просто правиш кадър. Как ти виждаш България до високо? През погледа на орлите. България през моите снимки изглежда много хубава, много чиста, много спретната. Такава ми се иска да я виждам. За съжаление се случва по някой път да дигнеш дрона и да видиш неща, които не искаш да ги виждаш. Впоследствие да се налага да ги махаш. И изхвърлени отпадъци, примерно спряни коли, където въобще не трябва да има коли. И такива неща. Полетът на България запечатва въздушни кадри от цялата страна. Приказка от уловени моменти, като есенен полет над хижа Рай, след това из дебрите на Стара планина и гигантите на Пирин, през мястото, където река Велека среща Черно море и слънцето прави път на луната, до родопските язовири и въпреки, че лятото си отива, морето си е там. А бургаските солници от високо са като палитра на художник. Дори и непрогледна мъгла не може да сломи ентусиазма на фотографа. Дигнах дрона през мъглата и в момента, в който излезе отгоре, стърчеше само патриаршата на Царевец над мъглата. Все едно е някакво островче в море от облаци. Беше уникално. Магически кадри от красива България, които вълнуват не само българите, но и хората зад граница. Дори зрителите на BBC. Беше неочаквано. Пак хората много си го харесаха, защото нещо като е хубаво, просто си е хубаво. А ти хареса ли си пъзъла от кадри? Аз винаги съм много критичен. Почти никога не си харесвам нещо или като го направя, мога да ми е харесало малко, но после като се загледам, почва да ми харесва още по-малко. Като не съм го гледал известно време и си го пусна, се надъхвам. И така, с хъс, дрон и обектив към следващото фотографско приключение. Из красотите на родината и зад граница. Засвободи се, Християния Червенкова.